Мойсей! Виж, Донка с коня. Донке! Мойсейка, кажи здрасти. Дигайте ръце. Бебенцето. Донке, ръце дигай. Дига ръце така. Здрасти, кажи. Твои телефоните много хубаво снимат така. Здрасти, бебенце, здрасти. Донке, здрасти. Ай, Донка, виж кой има свирка. О, много хубавичко това. Мойсей, здрасти. На каруцата трябва да седиш стара. На каруцата ето я. Тук е много яко. Вижте там, навсякъде. Нататък има повече. Мойсейка!